И здравейте, хора! Това е YouTube, който ще тестваме новите ми колела. Ето го на Гошо от Кенина. Както знаете от миналото видео, те го сгубиха. Подписа на Фабио, надписа и с бели педали. И его моето с Драга. И сега ще ги тестваме двете колела. И приятели, сега плюсът е на тези колела, че имаме обтигач локър, който на Гошо е включен. Чуйте. Нищо не се чува. Не прави нищо. Поради ето това малко нещо, което Гошо дръпна тук. Така, оставаме го тук и сега ще чувам малко мъжко. Както видите, то тя се мърда повече, то тя всъщност не може да стигне да се чува. Не може да се мръдне обтигача. Ето така. Се мърда. Се мърда. На Гошо е 1 към 10 венси. При мен е просто 1 към 11, но като цяло нещата са почти същите и неговия... Ами, то не съм ги сравнявал, ама и при мен имаме обтигач локър, пак на SR Suntour амортисьор, както е и на Гошо. Пак 140 мм, пак въздушни. Пак въздушни, да. И като цяло... За ендуро, така се води. Моето е май само за ендуро, не съм гледал, но имаме някакъв MTB стикър. 24,5 мисля, че? Не, само 24. Значи 24, моите са 22,5 е тук. Го има малкото надписче. Ето го тук. И ето го и на Гошо. И почваме да тестваме колелата. И нека започваме. И ето го Гошо ще кантари. Между другото Гошото изобщо не изгубил тренинга си от кантарене. Единствено малко пред Гошо има... Добре, той успя да заобиколи дупката. Както виждате, пак кантари доста дълго. Аз моят тренинг от старото колело го изгубих, защото аз на старото превъртах. И на новото не се представям горе брилянтно. Но пак това е с новите колела. Сега ще тествам аз дали изобщо успея да тръгна с кантарене. Защото не съм кантарил. Малко кофти, че времето може да ни прецака. И да, сега е мой ред, ще свиме след малко. Ето го Гошо, сега ще кантари с моето колело. Защото малко на мен не ми се получават много опитите за кантарене. Просто Гошо е добър в кантаренето, чакай, тук има футболен матч. И Гошо пак успя. Аз ще опитам да скачам с двете колела, колкото мога. Гошо продължава. И аз сега трябва да обърна, защото аз съм снимал от колело. И отиваме към него. И сега ще направим малко скокчета, някакви такива. И след това, ето както видите, мога да правим малко вдигане напредна. И такива неща и да. Стана. Ей, сега Гого ще скача с неговото си колело, после с моето. Както виждате, прекрасен. Аре, последно! Браво! Сега е Гошото с каньонката. Браво, Гошо, аре, последно! Браво! И сега за следващото предизвикателство, което ще видите след малко. И сега, приятели, ето ме мен Гошо кантара, ще отиме към едно място, на което всъщност ни се развиваха първоначалните видеа, които може би някой знаят, обаче май ще вземе вали, така че трябва да сме бързи. И да, взе да вали. Еми, захващаме се с Гошо да пуска стълби. И ето го Гошо, сега ще скача стълбите. И той успя без никакъв проблем. Той ги скочи без проблем. Я давай пак! Ето и сега ще кантари. Трябва сме бързи, ние сме приятели, защото вали една идея повече, което не е добре. Аре, Гоше! Дай, втори. И засилва се и пак скок. Браво, Гоше! Добре. Ами, приятели, май ще е това видеото. Не заради друго, просто защото
Започва да вали. Май мога видите показатели. Да, леко е важно. Да се надяваме да вземе вали много. Така че това беше от нас. Надяваме се видеото ви е харесало. Отново искам да се покажа на моето личице. Да, абонирайте се канала, ако искате да гледате още такива видеа с колела. И ще се видим направо следващия път. От нас двамата. Чао! И за щастие от дъжда, чао, дано. Дано. Аре, бай! Чао!